Ето ние с поредната B7, готова за обява. 2014 година, 11 месец, 2000 кубиков, 177 конски сили и 4x4 с автоматик. Най-желаната и търсена комбинация. Хайлайн ниво на оборудване, внос от Германия. С адаптивния Bixen е автомобилът на 249 000 км с пълна сервизна история, реални проверими километри. Най-важното, автомобилът е на оригинална боя, без пета и пребоядисвания. Пастирахме го на черния цвят, доста добре се получава. Затъмнена задна част, оригинална 18-ка с 24-та година мишелинки, доста добри гуми. Ето го и отзад с Full LED стопа, преден и заден парктроник имаме. Ето го и багажното пространство, крик с триъгълник, тук с секретния болт, нямаме резервна гума с компресори автомобила. Штора за животни имаме, основната штора липсва, но сме поръчали след 3-4 дни ще е налична. Имаме електрически теглич. Така, ето го и от тази страна. Го видиме. Цената е 8500 евро, така че който има желание може да се свърже с нас. Ето го и в изпран, перфектен вид. Подгреви на задните места имаме, подлакътник с къп холдери, изключително запазен интериор. Автомобилът беше обслужен от нас, масла и филтри. Знаете, получавате и гаранция. Да, правилно чувате, автомобил на 250 000 и ви даваме гаранция за него. Пълен пакет с подгреви и сгъваеми огледала. Ето и километражът. Мултимедия с навигация, 2-зони климатроник, съответно имаме и печка с допълнително дистанционно подгреви на предните места също има, 6-степенна DSG кутия. Ето го в наистина доста добър вид за километрите и годините си, мултиволан, автоматични фарове, лошчето за темпомата и така, доста добре е автомобила. Забравих също надуване и електрическа седалка, проверен е в Car Vertical, абсолютно навсякъде. Може да бъде и проверен в сервис по ваш избор, така че ако имате интерес, свържете се с нас, предлагаме и лизинг и до нови срещи!